Комшиката си купи супер тринитрон, да гледа с него нощем секс програми. И нямам от тогава, брате, аз покой, защото гледа двете с жена ми. Какво ли им показва, толкова стан не знам. Осъмнало жена ми се прибира, измъкваме тогас от топлия тюрган. Иска всичкото да се репетира. Качваме на масата, слагаме във ваната, после на терасата, после по диваните. Гониме и стаята, гола голеничка, хама сутре цялата. Иска та женичка, челни стойки правиме и хълба и мостове. Между двете секции лъсно се залъстваме, смереми си позите, усвои ги всички, според сексолозите имам 6 звездички. Сива ми е мутрата, едва припитам си краката. Аз знае всичко днес за кама сутрата, но нова мода люшна я жената. Ходи от съседите на супер тринитрон, но секса с комшията си гледкат двамата. А аз повтарям в сексуален маратон с кръшната съседка от нашия балкон. Качваме на масата, слагаме във ваната, после на терасата, после по диваните. Гониме и стаята, кола голеничка, кама сутра цялата. Иска та женичка, желни стойки правиме и кълба и мостове. Между двете секции плътно се залостваме, сменяме си позите, усвои ги всички, според сексолозите имам 6 звездички. Качваме на масата, слагаме във ваната, после на терасата, после по диваните. Гониме и стаята, гола голеничка, кама сутре цялата. Иска та женичка, челни стойки правиме и кълба и мостове. Между двете секции плътно се залъстваме, сменяме си позите, устои ги всички, според сексолозите имам 6 звездички. Мене ми си позите, усвои ги всички, според сексолозите, станал съм отличник.